не, Яката бъга и Хантър PvP. Така, и аз снимам клип, забрави да кажеш. Здравейте, Да. уважаеми зрители, аз съм Яката БГ. Това е Hunter PvP, а това е Кара БГ, ако не се лъжа. Карата геймър. Извинявай, бъркам ти понякога името. Ще разправя епизода. Горе има някаква сграда, къщата ли е? Да, и реших да продължа. По случайност по случайност хората спрях епизода, защото по случайност споменах едно име, което не трябваше да се чува. И така, айде да вървим да копаме, да търсим нещо. Аз нямам нищо. Отиди си вземи тогава отгоре и виж къщата и покажи на зрителите. Как се излиза тук? Руса. Добре, Излиза се през моята тайна дупка. Изчакай, ще те заведа. Само да я заведа. Така, ела, Намерих въглища. Крадеш ми кола. ела. Тя ми краде кола. Идвам. Следвай. И запомни Крадец. пътя. Уиху! Чай, чудовищата не са ли пуснати? Мисля, че не. На Peaceful да играем. Аз играя на изи. Ари! Узо. Що много мрачно. It's so dark. Каква живота? А навънка е тъмно. Без... Нали като сме опнати, без такива хванчи. Опа, бърках. Си го бъркам той. Кой направи дификалтито на изи? Аз. Той. Аз Добре. Опа, аз ще ви чакам, Гури. Абе, моля, минеш всякакъв си път. Имаш ли плагин за Timber Mod? Телепортни са, ако искаш. Не знам. Май, не. Като щупя най-долното блокче на дървото, пада ли цялото дърво? Не. За? Сега не вали устройва този сервер. Устройва, ма, що е личен. Така е, хора. Няма да ви пускаме в нашия сервер. Вече, защото Ой, яката... скелета и прасето ги помисля за пигман. Викам, как се направи пигмана да иска? Омага. Вие крафтинг, за да... Вие такова... Щях да кажа клип, не снимате ли? Снимам. Вие нямате ли бенч? Имами. Аз слагам един в къщата и почвам да осветявам. Че ние сме в къщата. Ние сме в къщата, къде си? Телепортни са до нас. Тя сигурно в мазето. Ти си в мазето! Да, тя в мазето. Оставите! Ила Ти си така в гон. мазето, е? Телепортни са до следвай, мен, ма, аз съм до следвай. къщата. Просто написи Следвай. тайгър гърши. Оле се да ме следва от... Защото аз съм горе. Как се излага? Това мислихме да е чест Романи. Аз съм гладен. О, яко вече огладням. И аз. Добре, в къщата съм, която няма торчове. Еми... Ще освета. Окей. О, Да, справя с се. кола, който открадна от мене. Как те те е срам. Извинете, явно виждате това, но забравя да го махна. Да, Драйк не трябва да ми я направи. Сори, че в клипа си оправям нещата. Лош скелет. Ще ме отепа. Ще ме отепа. Аз забравя да ви кажа, вчера направих клипа някъде по същото време и да ви кажа, не снимам в... Април. Мерси. Не, аз спирам да снимам. Спирай си. Ой, да. Не, нямам нищо против, че да се спираш, аз продължавам снимането. И така... Ти ме свана. Спирай си снимането, нямам нищо против. Днеска... Свана! Да, Днеска- слигахме се малко, стига толкова. Днеска беше голям свях, днеска в Даскал, почнахме да се лъжим и с такова. И към на едно момиче, ма гащите цепна ти отзади, ма! Чакай, как да се огледа?
смешна. И се огледа и казва, ма ти забрави, че ме е първия април. Тя казва, о, да, вярно, и почва да се удря по главата. Аз приложих Той като ти казва, че гащи са цепнати. Предполагам всички го знаят това майтапче. Капнал си се. Кое е майтапче? Аз не можах да го чуя. Капнал си се. А. И тя почна се загледа. Къде? Едно момиче днеска прави репетиция, не може да пее. Ако можеш да събереш малко храна. Аз ли? Да. Ти носиш меч, не аз. Знай. Смяй, що си го направи? О, джунгла! Отивам там! Ще търса Дини. Добре. Някой да отиде. Нас намързеше. Виждам Диня. И горящ скелет. Но най-вече виждам Диня. И днеска си майтапахме едно момиче. Викаме, не мога да пееш. Нали знаеш, че иска Джина на лъжата. Викаме, ма ти знаеш, че не мога да пееш. И викаме, да. Днеска Джина на лъжата. Ох! И се оказа, че мога да пее. Аз, принципно, няколко човека ми казаха, че аз мога да пея. Странно. Не, ще ме уби. Така, На едно съчетенце съм. малко ти, малко. Аз за последно бях на половин сърце. И така. Ела, крава, добра крава. Няма да те бия, спокойно. Само ще те убия. Да, сам ще те убия. Само ни научихме Девион или Hunger PvP какво е направил днес за Джина на шегата. Какво бе, човек? Нищо. Тук трябва да кажа, благодаря на Хендър PvP, че ми направи интрото. Без теб нямаше да стане толкова як първия клип на Hexit. Ко? Какъв хексит тъбълно? Сутринта качих първия клип на Hexit. О, аз река, че за мен... Аз мисля, че за мен говори на Хексит, викам, кой стана та? Викам, аз не съм трябва да се на Хексит. Благодаря ти Hunger PvP за интрото много яко, който ме е гледал първия епизод, ще знае. Така. Тия двамата изчезнаха, аз само пред къщата съм от тая. Отдолу някъде. Аз съм до джунглата. Аз съм тръгнал за храна. Така, значи... малко така чиста, но... Ела, прасе! Искам пажола да ми дадеш. А той ми даде две. Аз ще правя легла, имам предвид събирам... Оп, извинете. Събирам вълна и ще правя храна. Легла. Храна ще правим. Точно от вълна храна ще правя. Само да ви кажа, че тя трябва да ми се извини, защото аз почнах епизода и тя... Здравейте! Иди какво си? Извинете, малко съм болна също така. Забравя да спомена и това. Леко с болен мозък. Не бе, човек почва да снима видеото. Здравейте! Аз съм Кара, там. Аз вече ще забравих. Геймър. И здравейте! Майнкрафт, аз съм еди коя си и реших днес да снимам клипче сега, че много отдавна не съм снимал клипче и така нататък. И ми изкара ангеличе. Го качих само сутрешното видео. И ми изкара ангеличе. Някой не ми е гледал клиповете. Ами да, не съм ти ги гледала. Не съм ти влизала в канала. От доста време. Ей! Еми извиняй, ама. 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 Дай пари. Смокни ма. Тяхните канали ще ги има долу в описанието пак на Hunger PvP за втори път. Можеш само да сложа на Кара някаква си там. Кара да геймър. Кара да... Не сложиш моето, аз няма сложа твоето. Вие не сложа твоето, значи никакви канали няма слагам. Готово. Мири спокойствие. Я, пещера, подводна предстои. Да знаете, през вакансията ще снимам много малко, защото съм на село и няма нет, за жалост. Може да снимам само на синглплеер, може би. Без нет пак може да снимаш. Да, На ма- синглплеер. Да, ама на мултиплеер не мога да играя с вас както сега. И така, да ви кажа, аз спомена,
Аз ще помоля Hunter PvP да си пусне Hexit сервера да играем там. Ние двамата да снимаме там. Толкова PvP и яката бъга можете да го направите, да намерите Беге, ма! Какво ти бъга, беге? Бъга! Абе, по-добре да не почнете заедно с тебе. Защото съм го правила този номер. Ще кажеш едно бъга, аз съм беге, не бъга. Не съм бъг. Защото си бъгала. Извинявай, ма не съм бъг. Всеки случай. Разсмяхте майка ми, я накарахте да каже бъги. Това не съм го чувала. Бъги пък сега. Кара да геймър помисли, че пещерата ни е къща. Това е с другото. Просто този епизод ще има доста смях. Айде, дайте ми храна, ще умра! Аз нямам! Пачи! А вие знаете ли как се създава пачата? От на прасето главата! Аз пача нямам, така че не ме гледай. Я, пилци. Почиха! Кой е нещо? Чакайте, аз имам една ябълка и аз търся храна! О, Боже! Как да аз някой трябва да има в къщата? Пилци, има ли пилци? Чай, сега носи храна. Арма! Пилци! Кой е свине? Аз нямам пилци. Ами... Печка ли нямате? Как е как да наречеш пилци? Аз сега мисля как да кажа пилци женски род. Пилец! Пилцата! Ви ме убихте от смях тук, бе. Пукна главата още малко, така. Чай малко, че си дропнах печката. Ама пача! Яла ли си пача? Не си яла пача. Яла ли си иска глава? Не си яла свинска глава. Яла ли си бъги? То понеже аз съм в къщата. Не, нямате в къщата. Аз съм сила в къщата. Мен ме спамва на рандом места в сървъри. Нямате и идея къде съм. Така. Дай давам ли кирката, брадвата, леглото, меча. Айде ще ги дам колата пра. Ще просто. Това го постави. Така. Ще сложиш ли плагина за резиденции? Не. За ко? Да мога да се отцепя да живея сама. Не! Без такива. Иначе си аут от сървъра. Да, между другото, имам една идея за една пещеричка до къщата. Искам да си я направя интересна. Не. Спокойно няма да защитавам. И вие ще имате достъпа, просто ще изглежда яко. Ако е под къщата, дето е, не можеш. Защото там ще се разбрахме да правим това. Къде си мъж, матко? Ари, идвай! Чай малко. Искам да направя нещо. Аз искам да видя. Ако ти се гледа 10-минутно строене и по-важно до 10-минутно чупене. Така, тук съм. Пропусни. Така. Извинете за това, като се появи на екрана ми. Те не го виждат. Ясно е, че още не си се научил да боравиш с това, Ти си много тъпа обаче. Нямам да я направя. Фрапса ти заснема прозореца, не ти заснема екрана. Екрана, защото си махнах! Майнкрафта маш, матко! То ти седи на прозореца Майнкрафт. Ой! Гени, Гений... има малко по-дълго от тебе. Гений на баба чижутка. Не, сериозно. Относно Фрапса, той просто си седи на Аз трябва да прозореца. ви кажа, работя с програмата Fraps.
И тя работи. И той работи, така. И така, хайде дай, ела така. Руми... Руми... Не съм Руми. Не ти ма! Той трябва да се сети. За какво му говоря? Руми... Ришчето. Не, другото. Сетиш се. Чакай, стой до меня. И така, уважаеми зрители, аз приключвам с това, ще ми се сам доста далек. И така, довиждане и до скоро. Явно, сега ще го обработвам и така нататък. Довиждане.